Здравейте! Аз съм Десислава Минкова и съм част от екипа на Център за творческо обучение. Днес ще ви покажа как лесно и бързо можете да одобрявате и подписвате документи с новите функции на Google Workspace Plus. Тези нововъведения ще улеснят административните процеси в училищата, като намалят нуждата от хартия и ускорят работния ни процес. Сега нека видим как на практика тези функции могат да подобрят вашата продуктивност и организация. За целта ще трябва да имаме един отворен документ и в началото на всяка учебна година имаме комисия, която трябва да състави план за квалификационна дейност. Това е идеалният момент. В момента, в който съставят този план, те могат да отидат на файл и да поискат одобрение от замдиректора, от директора, от няколко човека, които желаят. Единственото, което трябва да поставят тук, е имейлът на човекът, който трябва да одобри този документ. Ще му разрешим на одобряващите да редактира този файл, да се заключи преди изпращането на одобрението, за да не може никой от нас да променя в документа каквото и да било. Вдясно веднага се появява, че ние искаме одобрение от Иван Петров за нашия документ и съответно отгоре се появява надпис, че този документ в момента чака нашето одобрение. И ще изчакаме няколко секунди, докато той одобри. След като одобри документа, виждаме, че тук е дадено, че е одобрено, той е написал одобрявам и имаме съответно и одобрена версия най-отгоре се изписва. В имейла виждаме същото, което току-що ви показах. По този начин ние вече имаме одобрена версия, по която можем вече да работим. Сега ще отидем в декларация за заплащане на лекторски часове. Документ, който може да се одобри от нашия директор. Отиваме на инструменти, електронен подпис и тук можем да изпишем Иван Петров, можем да изпишем което си искаме име до 10 човека, които могат да одобряват. Запазваме. Поставяме показалеца на мишката, където искаме да има нашия подпис. Името, това всичко ръчно ще го добави Иван в случая и дата на подписване, която автоматично ще се включи в нашия документ. Заявка за електронен подпис, изпращаме до имейлът, заявка и автоматично този документ се създава в PDF вариант, който отива по имейла до Иван. Получаваме по нашия имейл, че сме изпратили заявка за подпис до Иван и изчакваме той сега да подпише своят документ. След като се подпише, естествено по имейл отново получаваме две писма. Едното е, че имаме подписан документ и виждаме тук в дясно цялата история с подпис в 10:04 минути. Виждаме Иван Петров, виждаме датата, която самото приложение го е поставило. И прилежащ документ, който ни показва кой е изпратил документа за подпис, кой го е подписал, в колко часа и кога всичко това е приключило. И накрая имаме още едно писмо, където казват подписаният електронен документ е вече готов. По този начин вече имаме и подписан документ за декларация за заплащане на лекторски часове. Благодаря, че отделихте времето си, за да гледате точно това видео. Надявам се, че новите функции на Google Workspace Plus ще помогнат да оптимизират административните процеси във вашето училище. Ако имате въпроси или искате да научите повече, свържете се с нас в Център за творческо обучение.